свърши. Така. Аз имам цял пакет, тъй че... Това се казва така. Здравейте. Добре, здравейте. Това се качва за пчелото. Добре, значи в първия епизод писай, казваш, ако снимаме някъде в YouTube, сега казваш, ще правим клипче с YouTube. Голям съм тарикат, нали? Голям. И то си голям тарикат. И ти си голям тарикат. И аз съм голям тарикат, да. И се покажи. Няма да се покажа. Трябва ли? Вие го познавате. Задължително да ли се покажам, а? Точно. Много е задължително, да. Сега ще има червич. Лети едно. Кой ти бе, виж го кой е. Бебинц. Бебишор. Бебче. Кой ще прави место? Но. Нядем ниско речета и че... А той е почи си върна. Нямам пари, няма много да изпросим или да изпирам. Няма 20 лайката и че. Не искаме да има. Не искаме, изобщо няма да идем чилип. Да, детка няма да смъркаме нищо. Само ще вървим да. Към къщите си пак. И не забравяйте на баба кокошките. Еда стереопор. Брим, брим, брим. Стереопор. Юсуф. Кови как тя спала? Да. Дай! Чуц, знаеш какво? Сега ще ви кажа не точно един вид. О, сега сте с твоите снимки, вид. Но може и те! Добре, ей сега се връщаме. Добре. Ми така так сме. Вижда ми краката на стъкица. Ой, виж се, че се кой си пукал къпава идиот. Защото си хора зад малко. Им, браво. Но... Ей, този да се покаже идеят. Няма, че, няма... Чакай, че, че. Той път не успе. Това беше майтап, но за малко ще иш да успе. Така, ние продължаваме нашето пътешествие. Я дай, че видим очите. Отвори си очите. Чай, той има след кайце. Я дай, че видим очите. Ей, извъзено! Гадно е, че се. О, до яки цай си. Котка. До яки цай. Котка съм аз, бе. И след малко се е. О, да. Разбаряш ли учите, що си го пуснал на светкавица, бе? Не знам. Не мога да го спра сега. Юсуфа! Я кажи ти някакъв вид. Добре, я някой да ме снима. Има и зари, че си мая ръцете. Да, не си мая ръцете. Айде, че си мая ръцете. Какво ви за кажа? Мръсен. Мръсен. Мръсен! Виж, той е стара, ама добре. Значи, две блондинки са по асансьор. И на едната вика, ох как ми замириса на сперма. Другата вика, ей, чек, един път да не се оригни, бе. Ева. Добре, спри да, спри, аз съм оператор. И не снима ръцете. Той се оригни. Не, чак, като се оригнеш така. Добре. Тръпнем в очакване. Тръпни им в очакване. Я чакай, спри за малко, спри. Чакай да върни се, бе. Найк, беби. Е, газ! Аз чега, бе. Ко правиш, бе? Престани, човек. Иди трябва сме възпитани в този клип, бе. Няма качваме мръсни работи, бе. Ютуб. Това го казва. Е, давай, бе, ме накарахте да кажа. Вие се слича ли? Се хвана. Много се хвана, да. Реналто ме гаде! Реналто ме гаде! Днеска майка ми спра флекса! Нямам флекс! Чакай, бе, кой?
Гараж не паркирай. Чекай. Г, А, Р, А, Ж, плюс, не, П, А, Р, К, И, Р, А, И, кратко. Имаш един гараж, дето пише гараж паркирай. Да! Някой махнал нато и... Нето. Любимото ми е. Всъщност искам да поздравя този с Иван Тодоров. Той е първият събскрайбнал моето клипче. Браво, пич. Както с Иван Тодоров. Ама той ми събскрайбна клипчето, пича е. Пича... Ако искате да безвъдите на номера, сега да го продиктувам. 0877, а не, извинете, обърка. 0877, сега пишете се. 203-222. Това е номерът ми. Да, закрий. Номер и ще ви даде кредит, човека. Може да се спечелите безплатно пари. Напишете. Не, няма. Няма. Дра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, ще им звъдим. На Савова. На Савова. А, да. Компютър. Искаме да я поздравим. Кое бе? Чек, постоянно се газваш. В ние вас подправки също оцели една кола и нагони един човек. След като се скараха, че си фърля бакнуци. Има подгони как го оцели стопка. Мяри, чао. Чао. Айде пак. Този ще си тръгва пак. Айде, чао! Довиждане! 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 Давай! Бой! Бой, да си нито бой! Мая, ще се подниш ви, брат ми! Йосиф! Чекай! О, тук има самолет! О, трябва да го снимаме! Вижте небето колко е красиво. Това е малък самолет летичка. Да, вижте колко малък, ако го виждате изобщо, те склони. Ето го там. Ето го там. Ама днеска не видяхме никакви шапчици. Ама днеска не видяхме никакви шапчици. Днеска не видяхме никакво шапчица, за съжаление. Ей! Видяхме баба спортистка. Да, ау, ужас. Ужас. Сапука душма. Тихна ли бе? Добре, съвършим след малко. Куче! Минчер! Пинчер! Пинчер, пинчер! Дингири, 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 дик. Е, сега си плакала като сестра мич. Коя сестра ти? Една моя сестра. Вижте му косата. Вижте. Това е дънка. Като таралиш сме. Моята е голяма. Голяма като бибър. Бист бибър. Опа. Just FB. Щяха да нас газят току-що. Да съжаление, той джип е съобрази. То се съобрази с мен. И пак се връщам, защото има малко рак. Локва! Гад да бръснало. Има ли чисти локви? Не съм сигурен. Този кабел стига до някъде те склони. О, вижте го! Пък вижте аз колко съм висок. Да, ти дигаш малките кръчеви. Да бе, вдигам ги аз. Ето бе, ето го кабела бе. Видя ли бе? Видя ли бе? Има ли тук някой? Баба Ганка стана наркоманка. Добре, мислим това да е края на клипа. Да. Харесайте, коментирайте, споделете в любими и ако ви харесва, се абонирайте за още. Това бяхме ние.